Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги, днешното управление на Промяната дойде на власт с заявката за публичност, за прозрачност, за професионализъм, за връщане на парламентаризма. Със съжаление можем да кажем, че към днешна дата нито един от тези принципи, нито една от тези заявки не е изпълнена. Един от секторите, в които публичността, прозрачността, професионализма са на най-малка почит, се оказа именно енергетиката. Да припомним как беше избран председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране. Беше избран в грубо нарушение на закона, без всякаква публичност и без всякаква прозрачност. Да припомним как беше подписан меморандума, договора или писмото за намерение с Gemcorp, с който беше дадена на тезгяха цялата българска енергетика. Да припомним и 3-секундните сделки за продажба на природен газ и за съкратеното заседание на Комисията по енергетика. Това ли, колеги, е публичността, прозрачността и връщането на парламентаризма? Но днес, уважаеми колеги, българското общество, всички ние, сме изправени пред поредното лишаване от право на информация и правото да знаем какви цени ще плащаме на електрическата енергия, на топлинната енергия, на водата в следващия отоплителен сезон от 1 юли 2022 година. И това не е случайно. Законът предвижда, че КЕВР трябва да оповести тази информация. Енергийните предприятия са подали своите заявления на 31 март 2022 година. До днес, до вчера всъщност, такава информация не беше публикувана от КЕВР. И когато попитахме в Комисията по енергетика, кога можем да разберем какво повишаване на цените са поискали енергийните предприятия за новия отоплителен сезон, ни беше отговорено, че това не се изисква, заради това да не се притесняват хората. Ето този отговор, уважаеми колеги, може да бъде определен единствено и само с една дума. И тя се нарича скандал, защото хората имат право да знаят каква цена ще платят. Цената я плащат хората, не я плащате вие от промяната. Това, което трябва да знаем, е, че в рамките на енергийна комисия ние поискахме официално да вземем решение на комисия КЕВР да предостави информация, свързана с исканото повишение на цените на енергийните ресурси от страна на енергийните предприятия. И знаете ли как гласуваха публично и прозрачно в енергийна комисия и за връщането на парламентаризма? Ами гласуваха против колегите от управляващото мнозинство. Това ли е публичността и прозрачността, колеги? Това ли е връщането на парламентаризма? Така ли българските граждани ще знаят каква цена ще плащат? Или това беше необходимо за вас само за да ги излъжете и да влезете във властта? Всички разбрахме за каква промяна става дума. Вчера, след дълги размисли и страсти, на страницата на КЕВР се появи информация, публикуваха се заявленията на енергийните предприятия. И най-сетне ние решихме, че макар със закъснение, българското общество ще бъде наясно каква цена ще плаща и с какво увеличение ще бъдат цените на електрическата енергия и на топлинната енергия за новия отоплителен сезон. Но знаете ли каква беше нашата изненада, когато видяхме какво е публикувал КЕВР на своята страница? Ето ги заявленията на трите електроразпределителни дружества. Уважаеми колеги, уважаеми български граждани, трябва да знаете, че в тези заявления цени няма. Те са заличени. Комисията за енергийно и водно регулиране под новото ръководство, публично и прозрачно, е заличило цените и на тяхно място са се появили хиксове, колеги. Вярно, някъде хиксовете са 4, някъде са 3, на другото ЕРП са 6. Тук големият въпрос е какво стои за тези хиксове, уважаеми колеги от управляващото мнозинство? И българските граждани трябва да знаят дали за тези хиксове не стои увеличение на цената на електрическата енергия и топлинната енергия от 100 до 150%. Хората трябва да знаят това, защото имат право, те плащат сметката, не вие. Всички тези хиксове тук, уважаеми колеги, според мен олицетворяват едно единствено нещо. Това е хикса на вашето управление на промяната, зад която промяна няма нищо, освен една подмяна. Нищо повече. От това как се управлява енергетиката, на практика добиваме представа за това как се управлява държавата от вас днес. Тя се управлява без публичност,
без прозрачност, непрофесионално и не в интерес на България и българските граждани. Дано промяната не продължи дълго, не за друго, а за благото на България и българския народ. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Петкова.